Личното развитие е изключително важно, когато искаш да ставаш все по-добър. Когато искаш да постигаш целите си, когато искаш да бъдеш топ, трябва да знаеш, че трябва да промениш нещо в себе си. И това е да разбереш какви са твоите проблеми и да се опиташ да се справиш с тях. ОСМ ми помага по много начини. На първо място ми помага с това да започна да вярвам повече в себе си, да започна да постигам целите си. Помага ми с това да намирам по-добър персонал, да започна да управлявам по-добре и да може хората, които работят с мен, да бъдат топ и заедно да постигаме основната цел на Beauty Points. MBS е едно място, където можеш наистина да видиш доколко знаеш и какво точно знаеш. MBS е място, където ти можеш да приложиш това, което си научил и това, което си прочел. Не само това, но и човек проверява какво си научил и какво си прочел. Така че проверката е твоя. Трите думи, с които бих описала OSM и MBS са на първо място подкрепа, на второ място трамплин за уникални резултати и на трето място любов и приятелство. Бих препоръчала OSM и MBS на всички мои приятели и колеги, които искат да постигат целите си, да бъдат топ менеджери, да могат да управляват екипите си, на хора, които се чудят защо всички си тръгват. Всъщност MBS и OSM е място, където ще разберете защо. Здравейте, казвам се Мартин Пев от Diver System EOD, менеджер в компанията. Тук съм в Болония, за да се науча да бъда по-добър менеджер. Двата дни бяха интензивни, съчетаваха обучение, също така креативност, която ние трябваше да дадем под форма на обратна връзка и доста забавление. Това обучение е коренно различно от всичко, което съм посещавал и правил до сега, тъй като самата симбиоза между клиент и обучител в OSM е на съвсем различно ниво. Всъщност ние сме абсолютно равностойни и даващи един на друг партньори, което смятам, че е един изключителен начин да се постигне успех. Препоръчвам MBS категорично на всички мои приятели и познати, с две ръце и два крака, но най-вече с главата си и сърцето си. Благодаря. Мариан Христов се казвам, адвокат съм от 2003 година с адвокатска кантора в София и се занимавам с преимуществено с гражданско и търговско право. За OSM знам от, ако не се лъжа, 2015-16 година, когато посетих една лекция на Пауло Роджери в София. Ами лекцията се отличи от всички останали, че на тази лекция се говореше за предприемачество, за организиране на бизнес и то от предприемач, който черпи своя опит от неговата дейност и от това, което което се е занимавал и което е работил през годините. И най-вече се градеше на база на неговите грешки. Книгите на Пауло дават различни примери за организация, за това как трябва да се организира един бизнес, как трябва да се управляват хора в една структура, как да се оптимизира всичко останало, за да функционира по начин, който да носи някакви резултати и отделно от това как да се управляват хора по начин да бъдат стимулирани и да носят крайни резултати. За мен книгите на Пауло са практични, тъй като освен теоретична част, те на всяка страница има по няколко примера от практиката, които показват различни ситуации, как са се развили при едни обстоятелства и при други. OSM дава пряко знания, познания и насоки за развитие на определена структура, каквито насоки аз не съм срещал при други обучения. MBS ще остане в моето съзнание с това, че тук има много професионалисти, които разглеждат различни въпроси от различни сфери във връзка пак с организацията и дейността на самите
структури и тук се научават много неща, които на друго място така синтезирано няма как да се научат. Ползотворно, незабравимо, създаване на приятели. Живко Димитров съм, управител съм на фирма Арамет, сектор металообработване и металообработващи машини. Тук съм в ОСМ, да се запозная с новите начини и методи на управление на процесите в фирмата. Да, бих препоръчал MBS на всички мои колеги и приятели, както в моя сектор, така и в други сектори в бизнеса. Позитивност, увереност и резултат. Hi, I'm Marco Romani from Open Source Management, and I wish the best luck for OSM Bulgaria. Here, I'm wishing good luck to OSM Bulgaria and the best for you and your business there. Assolutamente, un caro saluto agli amici della Bulgaria e buona fortuna, good luck dear friends of Bulgaria. Meet the last.